Здраве ред традиция е мотото на военната болница в Пловдив. Тя покрива най-големия войскови регион в страната и около 12 000 военнослужащи и цивилни служители от системата на Министерството на отбраната. Живеем в трудно, тежко и динамично време и повярвайте, без вашите усилия, без това, което вие правите, надали, както казвате вие, контингента или въоръжените сили ще бъдат в състояние да се изпълняват пълноценно задачите. Вие сте навсякъде. И във военните формирования, вашите лекари, които обслужват военните формирования, и като болница, и по мисии зад граница, и навсякъде. Искам да ви пожелая от сърце наистина здраве, щастие, успех и късмет. Защото военна болница е не само лечебно заведение, то е носител и на дух, и на история, и на традиция. В лечебното заведение само през миналата година са прегледани над 31 000 пациенти, почти 4 000 са били приети за болнично лечение. Само една трета от тях са били извън контингента на Министерството на отбраната. Вие сте една от основните структури на ВМА. Без вас ВМА не съществува. Тя не може да стои на два крака, тя стои на пет. За добрата си работа с заповед на министъра на отбраната Стефан Янев с грамоти и предметни награди бяха наградени служители на болницата. Началникът и полковник Ангел Пев получи меч с поставка от командващия на съвместното командване на силите генерал-лейтенант Любчо Тодоров и по златена реплика на тракийското съкровище от началника на военно-медицинска академия генерал-майор Николай Петров.